Старш треньорът на Лудогорец Ивайло Петев говори на пресконференция преди матча срещу Аякс в Лига Европа, който е утре вечер на Хюбе Фарма Арена. Ние ще имаме щастието да срещнем една от най-големите футболни машини в Европа и света. Нашите момчета са готови, вярваме им на 100%. Важното е да покажем добро лице, добра енергия и страст за игра, заяви Петев. Ето и подробности от пресконференцията. Към господин Петев, здравейте. Очакванията за матча, голям сблъсък срещу отбор от такава височина, каквато е тази на Аякс. Какви са вашите очаквания, нагласи? Добър ден на всички. Да, така е, ние утре имаме щастието да срещнем една от може би най-големите футболни машини и в Европа, и в света. Това е отбор, който е дал в целия свят изключително много класни футболисти и за нас е щастие, че имаме възможност утре да премерим сили с тях. Нашите момчета са готови. Аз имам така на 100% им вярвам. Имаме добър климат в отбора. Сигурен съм, че всеки, който вземе участие в самия матч, ще даде максимума от себе си и най-важното е така да играем като отбор, да играем сплотено, както сме показали, че можем. Да, по някой път допускаме и грешки, но ние знаем нашите проблеми, работим върху тях така, да не се повтарят. Едно голямо зрелище и аз се надявам така да покажем добър футбол и добра игра. Боби. Господин Петев, първо да пожелаем успех в утрешния матч, както разбира се и в реванша. Може да ни споделите, ако има някакви новини с контузии и наказани футболисти. Разбрахме, че Клод Гонсалвеш има право да играе. Да, така е. Нямаме контузии, нямаме и наказани след правилото, което вчера разбрахме, че Клод е на разположение, така че всички футболисти са на разположение и пак казвам, най-важното е утре да изглеждаме така доста балансирани и да играем като отбор. Всичко се случва с причина. Може ли да видим от Лудогорец реакция, каквато видяхме след добоя страна, защото след това, след първия матч, имам предвид, последваха два страхотни матча и те бяха от дома, т.е. отново когато се приберете вкъщи, отбора да изглежда много по-добре от предишния матч. Вижте, ние пред нашите фенове това нещо сме го показали. Нещо, в което трябва да работим е в матчовете, които гостуваме. Пак казвам, допускаме и грешки, но ние ги знаем и ние трябва да работим върху тях. Важното е така да покажем добро лице, добра енергия, страст за игра и естествено вяра, че може да направим нещо. И няколко думи за съперника, вече го определихте като европейския колос, вън от съмнение това. Как ви сториха като игрови ритъм, защото сте доста по-напред от тях с мачовете, те изиграха два в местното първенство? Вижте, отбора на Аякс е разполага и ще разполага с доста индивидуална класа. Ние знаем, че няма да ни е лесно. Какво да очаквам? Гледах ги така доста мачове, един много добър отбор, пак казвам с изключително много класа във всеки един играч, с които те разполагат. Няма да ни е лесно, но ние ще направим всичко възможно да ги затрудним и естествено ни трябва да прокараме и нашите идеи в играта.